Някои го наричат памет на душата. Според всички тези вярвания обаче, всяка мисъл, всяко действие и всяко намерение оставят следа в едно информационно поле и това е духовна концепция, а не научно доказан факт, естествено. Но интересното е, че Юнг също говори за нещо подобно, макар и на психологически език. Той го нарича колективно несъзнавано. Място, в което живеят символи, митове, образи, които всички хора разпознават, независимо от културата си. Сега отивам към темата за наричането. Колко пъти си чувал като дете, животът е борба, парите се скарват трудно, мъжете не плачат, не се не показвай щастието си пред хората, любовта боли, трябва да изядеш един камион сол с някой преди да се напаснете, нали? Стара българска народна поговорка. Ами ако думите не са просто звук, ако са някакви инструкции, защото всяко изречение, повторено достатъчно дълго, достатъчно брой пъти, започва да изглежда като истина. Всяка лъжа, повторена им брой пъти, става истина. Един човек започва да живее според думи, които никога не е избирал. Съзнато. И сега идваме на въпроса, това съдба ли е или е модел? Пак ще цитирам Юнг, който казва, докато не направиш несъзнаваното съзнателно, то ще управлява живота ти и ти ще го наричаш съдба. Може би съдбата не е някаква присъда, която е написана някъде там. Може би е модел. И може би свободата започва в момента, в който ти видиш този модел, в който го разчетеш по някакъв твой начин. Може би не носиш само ДНК. Може би носиш истории. И не всичко, което носиш, е твое, а и народът. Не всичко, което си наследил, запомни, си длъжен да предадеш нататък. Може би не си тук, за да продължиш историята на рода си, а си тук, за да я пренапишеш. И тук най-важният въпрос, който следва, не е какво са ми оставили, а какво ще оставя аз след себе си. И ще завърша с един въпрос към всички, които сте изгледали до край видеото. Кое изречение сте чували най-често като дете и още живее във вас и влияе на вашето мислене, поведение, ежедневие